Сега Добро утро Европа продължава. Отиваме в Скопие, както вече ви анонсирах, защото там нападнаха известния македонски българин, публициста Владимир Перев. В магазин се случи това в македонската столица. Здравейте, господин Перев, той е на пряката ни линия сега. Здравейте, Евронюз, добро утро. Господин Перев, как сте? Добре да кажем. Да не се оплаквам, добре съм. Не обичам да се оплаквам много, защото това ще личи како вече ние винаги некакве търсение на помощ или на нещо. Искам да звучим, че съм добре и съвсем как трябва. Но какво се случи всъщност? Како човек, който е навикнал на това нещо и виждал го е това нещо. Какво се случи всъщност и вие предизвикахте ли по някакъв начин подобно агресивно поведение? Не, такова нещо нема. Първо, аз този човек никога не съм го виждал. Второ, ние стояхме далече на 10 метра. Чим той ме забелеза, почнаха обидните думи към мене за мръсните българи и така натаму. Ще висите, ще ви убиеме и така. Това беше суштината. Това беше нещо, с което беше съвсем неочаквано. Се опита да ме удари, аз се малко отбраних и тогава паднаха ми очилата ми и се щупи стъклото левото. Обаче не е това суштината на проблема. След това настанаха някои други неща. Когато аз му придох и вече аз исках да физически да продължим, и ако беше разликата години 2:1, да продължим само разправата на лице место, тогава той почна да говори: виждате ли, нападаме. Тогава помислих да не става дума за някакъв капан. Тогава де-факто аз малко се изплаших да не излезе, че аз съм обвиняемия. Той процес, който трябва да следва. И за това приявих случая в полицията на надлежно место и всекъде, където може. Според вас нападението е свързано само с антибългарската политика в Република Северна Македония или просто този човек ви е разпознал и заради това е агресирал към вас? Да, свързано е и с едното, и с другото. Той, който говори за някаква българска политика в Македония, за българи в Македония, всички ме познават. Сега какво да правим? Аз съм човек на 80 години, познават ме в цялата държава, всички ме знаят. И той ме препозна като експонент на една политика и ме нападна в името на тая антибългарска политика, която се води в Македония, която активно се води последните 15 години, безкрупулозно, с намеси на расизъм, на обиди и така. Ако той си е позволил подобно поведение към вас, самия вие сте разпознаваемо лице в Република Северна Македония, то тогава какво остава за останалите хора, които... Това го написах и аз в статията, къде трябва да се търсят и корените на пасивността на цел един народ в Македония по отношение на българите. На пасивността на ония 100 хиляди, които имат български паспорти. Това е страха, който ги е сковал. Това, което го виждат с българския културен клуб в Битола, с нападите на Пендикова в Охрид. Това, което става с мене. Това за проблема с човешките права на хората в Македония въобще. При това говорим и за албанците, говорим и за другите етноси, турци, така в Македония. Но и преди всичко бруталното, грубото отбиване на македонското правителство да ги внесе българите в своята конституция и да им даде един поне номинално равноправен статут заедно с другите народности, които живеят в държавата като конститутивен народ на тая държава. Тая изключивост на последователност на неколкото правителства тук в промовирането на една антибългарска политика и подигането на риториката срещу България, преко личности срещу българи. Даже там не са пощедени нити премиери, нити лидери на партии, нити президента Радев, който е често на напади, така натаму. Това в невъзможността на едно общество да се разправи с хората от другата страна на границата, тя влиза в саморазправа с поединци в Македония. Добре, господин Перев, спрямо само българите ли е подобно отношение? Към другите етноси, които живеят в Северна Македония, има ли подобно отношение, подобна омраза? Сега, освен към сърбите,
и там некаде се проявява тая омраза на моменти, към всичките други е имало винаги има активна омраза. А най-силна омразата е била към албанците, която е наследена от српското управление в Вардарска Македония, да кажем, където е Югославия, където нам ни е наложен един антиалбанизъм. Но албанците вземаха пушките в ръка и избориха се за своите права. И днес вече никой не смее да проговори. След това има един отпор към турците. Турци са към 80 000 в Македония, но те си седят мирно, за них стои великата политика на Ердоган и помощта, която добиват от дружествата и политическия натиск, който владата в Анкара оказва на всекое македонско правителство в внимаване на отношенията към турски етнически състав в Република. Доколко е грешка на българските власти, които не взимат адекватни мерки, така че подобни инциденти да не се случват? Въпросът ви е много добро поставен. Обаче, как да кажем, не може да се даде еднозначен отговор. Кога казвате българските власти, аз не знам какво визирате вие. Аз имам предвид българските власти след 1934 година, след 19-майския преврат. Но там, когато се поема една просръбска, проюгославска политика. След това идва правителството на Георги Димитров и комунистическата власт в България. Аз имам предвид в ново време днес. Вие сте прав, че проблема има дълга история и тя не е от вчера, но въпреки това аз имам предвид управляващите днес, в днешно време. В днешно време управляващите в Македония се движат в една политика на неказнивост да се говори и да се действа срещу българите. Срещу България като държава и срещу българите в Македония. Това е първата. А втората работа е тия български правителства, последните, които са президента Радев и неколкото правителства там. И аз говорих вчера и с външния министър Георг Георгиев. Говорех, обади ми се Петър Стоянов, бившия президент на България. И това е истина, ние сме приятели. Това е истина, това обаждане ме развълнува направо. И разбрах, че все пак и познавам хора там, които се мислят за мен, не само за мен и за съдбата на българите в Македония. Но последните 15 на години тя риторика е жестока. Тя е непримирима и единствено към българите в Македония. Външно министерство оказа... Българите в Македония остават единствените, към които може да се съпротиви вулгарния македонизъм, който владее тук. Иначе пред албанците, пред гръцките политики, пред сърбите, нашите правителства и нашите журналисти, да кажем, чак не ми е удобно тая дума, отдавна се наведнали глава и само потвърждават това, което го слушат от тази страна. Единствено стават българите на прицел всеки момент. Външно министерство излезе с позиция. Очакват от Република Северна Македония ефективни действия за разследване на побоя над вас. Очаквате ли наистина такова ефективно разследване, залавяне на този човек, който вие сте видели? Това се е случило посред бял ден. Имало е свидетели. Лично мислим, че разследване ще има. Не трябва никакви свидетели, имаше и камери, има там, които се... Но какви ще бъдат резултатите от това изследване и разследване от поземените, как да кажем, акции на властта, не мога да кажем. До сега българското общество не е получило в Македония, македонските българи, не са получили някакви ефекти от действията на македонските власти в предходните случаи. Благодаря ви, господин Перев. Дано по-бързо се възстановите от преживяното и в чисто психологически план и да нямаме повече поводи за подобни интервюта, нито с вас, нито с когото и да било, който се определя като българин в Република Северна Македония. Благодаря много. Благодарим на вас. А ние продължаваме, следват международните акценти сега.